Брат, какво правиме тук? Нали ти казах? Каза, ще задминеш слави да клашър са. Да, така е. Просто почва и аз ще обясня всичко. Добре. Здравейте хора! Това съм аз, любимият ви ютубър. Днес сме дошли тук в тази горичка, за да снимем едно много специално видео. Защото днес ще намерим и ще снимаме великденския заек в реалния живот. Какво? Ти сериозно ли бе, брат? Това е шега ли? Не е шега. Продължавай. Доста добра шега. Не е шега! Да, хора, от много дългите ми часове на проучване, които бяха проведени предимно в TikTok и Instagram, открих, че великденския заек се криел по горите измежду другите зайци, докато разнася яйцата на хората. И затова днес, понеже Великден е утре, ще стоим тук, докато не го видим и заснемем специално заради вас. Останете до края на видеото, за да разберете. А защо той ще е точно в тази гора? Защото утре е Великден. Сега е момента да донесе яйцата. Някои хора ги бъдисат в четвъртък. Тяхните не стават. Яйцата на великденския заек са свещени. Това звучи грешно. Млъква! Сега ще проверим по хралупите на дърветата, за да видим дали великденския заек му може да е там. Човек, там са катериците. Те и зайците са гризачи. Така, намерили сме ето това дърво и сега ще се покатеря да видя дали му е възможно великденския заек да е тук. Зайците живеят в дупки. Защо не провериш там? Да, добра идея. Хора, оказа се, че великденския заек не беше по дърветата, но зайците живеят в дупки в земята. Затова ето там малко по-назад и има куп дупки, които може той да е. Но там е доста опасно, дупките са доста дълбоки, така че сега ще взема тази камера и ще отидем... Защо? За да е вълнуващо. Ти не си ли идвал тук миналата седмица? Не. И един приятел, дет живее наблизо, каза, че те е видял. Видял му се. Та сега хора ще ви покажа какви чудеса могат да се намерят в дупките. Каза ми, че си влачил някакъв чувал на... Все тая с хора, знаете ли, няма смисъл да гледаме в дупките. Великденския заек не е чак толкова глупав да се крие в дупка, в която всеки може да погледне. Така че да продължаваме. Какво си правил там? Все тая... Там има един човек, сега ще я да го питам някакъв въпрос. Да бе, как ще притесняваме? Спокойно, няма да има проблем. Здравейте, господине. Ние тук снимаме една много важна и скъпа продукция. Може да ви зададем няколко въпроса? Пак ли вие бе, инфомесъчета? Добре, да сте виждали някакви зайци наоколо? Я гледам зайцата. Добре, може да ни ги опишете малко? Дебели. Разбирам, но може да сте малко по-подробен? Много дебели. Добре, ние преди малко минахме тук през този двор, оглеждахме наоколо. Кой двор? Това е двор. Този двор? Да. Ама... Абе, келец! Как си минал то? Ама това е моя двор! Да, добре, продължаваме. Това беше за малко, след бе. много дълги часове на търсене, открихме, че великденския заек просто още не е дошъл. Затова сега ще поседим тук наоколо и ще го изчакаме, за да го видим. Човек, минаха 5 часа. Хайде просто да си ходим. Не, сигурен съм, че великденския заек ще дойде. Продължавай. Така, хора, мина известно време и почвам да усещам, че около мен има нещо. Гледайте, целия съм настръхнал. Чухте ли това? Това беше пръчка, ти я настъпи. Добре. Хора, започвам да усещам някакво много вълшебно присъствие. Чухте ли това? Това аз го настъпих.
Добре, ти защо мислиш, че Великденския заек изобщо съществува? Нали гледах едно видео на един човек, дето беше срещнал дядо Коледа в реалния живот. Това беше скетч, доста забавен. Не беше. Сигурен съм, че Великденския заек съществува. Ти си луд, бе, брат. Да, ама ще задмина Слави от Даклашоса. Хора, оператора е тук. Мина още час. Не ми се стои повече тук. И той взе да се побърква нещо. Тъй, че ще му направя номер само за да се тръгнем. Ей, брат! Казах ти, че го чух. Великденския заек е там. Сериозно? Да, виж го. Ето го. И бяга. Хвани го. Изпусна го. Но го снимахме. Да, така е. И така, хора, и това беше. Снимахме Великденския заек специално заради вас. Казах ви, че ще го намерим. Не забравяйте да изгледате цялото видео 3 пъти, без да пропуснете и секунда, да го харесате и напишете коментар какъв цвят яйце Великденския заек ви е донесъл. Хайде, чао! Това сега ще го обработя, да му изглежда сякаш... Какво каза? Колко хора ще се абонират след това видео и ще задминеш Слави Даклашоса. Да. Леле, аз съм най-добрия. Баси, идиота.